War. It's fantastic. Big simulator, big simulator. Look at this. Yeah. Бате, тоя къде го убил самолетът, падна пред мен, като викаш. Ема така. Подвия се, бе. Оле, майко. Сподели на Алекс да гледа. Оле, майко. Я да видим дали може скачи на този горен самолет. О, не! Давай, давай, караме, караме напред. Не, намеси се, намеси се. За скалата, за скалата. Абе, мак! Я пак ме зими, бе. Чекай, идам, идам. О, не, стратмат. This party's over. Сега ти са на перцете, ти са на тега, братче. Да мокваме, тога пикнеш. Какво е това? Не, некъв тъп джип бъде. Охо. Има ли тук ръчна спирачка, бе? Йее, само мене, бе! Маш сме на овъртайм. Да, на овъртайм. Не, на съден, дете по-скоро. Уби ме, взима фог, взима фог, взима фог. Да, да. Пуста го, пуста го, пуста го, годе. Браво. Отивам към Б. Значи, само даде някакъв банши, брат. Фак! Бати, там имам леко така, че как са ни пал от една точка до друга. О, фак! С В се сменят, в принцип. Can you fly, Bobby? Нямам намерение да ми говориш как си разчленявал животинки. Шибам варвари. О, тук нещо. Гост. Това шо беше? Yes, you didn't see that coming. Еее, шо не казава, брат. Гледай сега какво ще направя. Горе ще ги стреляш с картечка. Да. А трябва да мърдна малко на едно, тук е много. Та-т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 а. Ти си голем! Не съм ли голем, а? Не съм ли голем? Ще му убият, ще му убият, ще му убият. Не му убиха. Не бих пивал, сега не бих прав, е! Връщаме ли го? Връщи! Връщи фога, връщи фога!
Не, брат. Well, look who decided to show. Катела. Оле, лаху. Взе картешарката, брат. Зеля. Идвам. Видя ли? Ооо, срещу мен идват. Асене. Айде. На другото, ле. Оле, лаху. Стреля го. Трябва го. Оле. О! Да, тека. Те са само тъпо, но двама за тебе и... Меле, бъде. Не, умрях, то няма четвърче. Давай. Тук е нашето за са, давай. Дошли. Yes! I'll tell you what's up.